Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, уважаеми господин министър, сега и този въпрос беше зададен преди доста време, но смятам, че не е проблем да обсъдим неговата тема. Това е въпросът ни е във връзка с заповедта на министъра на здравеопазването, с която се разрешиха представления в закрити помещения. Какви мерки предприехте вие като министър на културата за осигуряването на безопасността на артистичния, техническия и административния състав на организациите? Благодаря ви. Благодаря. Господин министър, заповядайте. Да отговорите на този коварен въпрос. Благодаря ви. Уважаеми господин председател, уважаема госпожо Йотова, уважаеми господин Попдимитров, уважаеми господин Симов. Във връзка с вашия въпрос ви информирам следното. Всички държавни културни институти в областта на сценични изкуства осъществяват своята дейност при спазване противоепидемичните изисквания съгласно заповедите и другите актове на министъра на здравеопазването. Съгласно заповед номер РД-01-277 от 26 май 2020 на министъра на здравеопазването се разрешава провеждане на масови културно-развлекателни мероприятия, театри, концерти, сценични прояви, занятия от танцово, творческо, музикално изкуство и други. Участниците във всяко културно събитие са задължени да се съобразяват с заповедите и другите актове на министъра на здравеопазването, въвеждащи противоепидемични мерки. В съответствие с издадените от министъра на здравеопазването заповеди за въвеждане на временни противоепидемични мерки за период на извънредната епидемична обстановка, в Министерството на културата са разработени методически указания за всички сфери на дейност в областта на културата, включително и сценични изкуства. На основание заповеди РД-01-277 от 26 май 2020 и РД-01-287 от 30 май 2020 на министъра на здравеопазването, Министерството на културата изготви, съгласува и публикува на сайта на Министерството препоръки за защита на служителите с цел създаване на добра организация на дейността при действието на противоепидемичните мерки. В Министерството на културата са проведени срещи с директорите на театрални и музикални институти, на които са обсъдени възможностите и условията на институтите за ефективна творческа дейност в условията на COVID-19. В резултат от проведените разговори държавните сценични институти са разработени и въведени вътрешни правила за безопасна работа при условия на извънредна епидемична обстановка, съобразени с изготвените от Министерството на културата указания. Преструктурирането и изготвянето на репертуарните програми в сценичните институти е съобразено с изискванията за ограничена допустимост на провеждане на културни събития на открито и закрито. Представя се предимно моноспектакли, камерни концерти и спектакли с необходимото за сценичното представяне участие на артистичния състав. Благодаря. Да, имате думата за реплика, господин Симов. Уважаеми господин министър, господин Симеонов позна до някъде. Въпросът е коварен, но в какъв смисъл? Сега, достатъчно е човек малко да разтвори вестници, достатъчно е да му се обадят няколко човека, за да го алармира за този проблем, за да се види, че в театрите има проблем с тези изисквания, тъй като поради различни специфични изисквания, актьорите трябва да играят на дистанция и така нататък. И в много театри има информации, че са били карани актьорите да подписват декларации, дали са съгласни с тези норми, с тези изисквания, а са били карани да подписват и декларации хората, които не са съгласни с тях. Смятам това за опит тези мерки да се използват за настройване на драматичните състави един срещу друг, което е изключително неприятно в тази ситуация, особено с оглед на това, че в крайна сметка културните институции бяха най-засегнати от тази корона криза. Първи затвориха, последни отвориха, продължава да има проблеми. Точно заради това ми се искаше в този, ако вземете реплика, да ни обясните как ще бъде преодоляно това, тъй като смятам, че подобно поведение не отива на тези административни детали, които вие прочетахте като нещо успешно. Благодаря ви. Благодаря, господин Симов. Господин министър, заповядайте за дуплика. Благодаря, уважаеми господин председател, уважаеми госпожо Йотова, господин Попдимитров, господин Симов. Никой не може, бил той актьор, режисьор, сценограф или лице от технически персонал, работещ в държавните културни институти, да бъде заставен да извършва дейност към момента. Повише стоящи са заповедите на министра на здравеопазването, които касаят определените норми на съществуване към този момент, включително както и вие тук в тази зала спазвате. Това са
лични актове. Имали сме две срещи на министрите на културата на цяла Европа. Няма кардинално решение, няма хипотеза, в която да може да се даде възможност на самите артисти на сцената да спазят противоепидемичните мерки, характерни не само за България, а за цяла Европа. Така че, ако имате сигнали за някой, който е бил принуден, накаран против своето желание, дали да подпише някаква декларация, или да излезе на сцената, или да работи, моля, предайте ми ги, лично ще взема отношение. Нашите указания към всичките ни културни институти са, че към този момент, и затова държавата е предприела това, да им бъдат гарантирани. След като не може да им гарантираме в пълна сигурност здравословно представяне на сцената, ние сме дали възможност да има събития. Препоръките са да са с моноспектакли или с малко артисти, със съответно организиране на гримьорни, на сблъсък на потоци да няма, за зрителите даже е по-безопасно, отколкото за самите артисти. Така че пак казвам, ако има някакви такива сигнали конкретни, моля, предайте ми ги, както сме се разбрали с Съюза на артистите, Съюза на музикалните и танцови дейци, те също да защитават своите членове, както и ние. Никой не може на сила да бъде изкаран на сцената в момента. Благодаря ви. Благодаря, господин министър.